Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Здравейте, приятели и приятелки! Сега ще снимаме актуални цени, хранителни стоки, Ердоган магазин. Долу оставям локацията. Отдавна не сме снимали хранителни стоки. Нека да видим цените. 20, 21, 23 има промоция на мебелите. Отдолу в коментарите може да намерите, приятели, видеото. Хайде, влизаме магазина! Ердоган магазин. Така започваме, приятели, приятелки. Палеца нагоре да се абонираме канала. Тук първата оферта какво е? Юмош! Приятели, 93 лири. Юмош, лирата е 500 ги мила Джелебова. Добро утро. 20, 21, 22 при Башкент мебели има промоции. Промоции. Видеото качихме, даже могат да гледат. Абсолютно. На изгодни цени, могат да вземат. Ще така, Юмош. Да. Промоции. Много неща. Много неща. Сутринта днеска, коя да сме 20, ето 20, ние сутринта си снимаме, вие гледате на обяд. 93 лири. Колко лева излиза това нещо горе-долу? 5 лева ли? 9 по 5, 4,50 лева. ABC, най-много въпроси получаваме за ABC, 165 лири. Продължаваме сега с Первол, любовта с Первол още продължава, 165 лири. 500 лирата, това колко ще излезе, горе-долу 9 лева ли? 9 лева, приятели, приятелки. Хем искате в лева, хем искате с лири, и аз се обърках вече в каква валута да кажа. Арабски динар, знаеш колко е? Не. Сега, тези много работа вършат елде. Нерде, елде. Кач пара, елде. Я да видиме. Елде, цената са писали 63 лири. Тези големите, които са. Колко броя има вътре? 100. 100 броя има. Има за прозорци, за мебели. За всичко става. Сутринта ни се разля кафе върху дивана. Не се шашка. 2-3 кърпички. Хоп. Браво. Ти си голям цакарей. Доместос. Много работа върши, приятели. 110 лири доместоса. 3 литра и допълнително 200 мл. Продължаваме с Прил. Значи аз съм доволен от Прил. И жена ми също доволна. 135 лири. Далан. 57 лири. Приятели, които виждаме Далан. Това точно един месец ще ви издържи. Бе. Ако имате заведение, вземайте, приятели, приятелки. Колко излиза... На грубо 3 лева излиза, приятели, това Далан. Лирата не е 10 стотинки, лирата е 5 стотинки. Като смятате, приятели, приятелки. Ана, сега тук какво има сега? ABC. ABC 99 лири. Там нещо оферта излиза ли? След малко идвам Пирбинго Персил, ама първо искам да кажа ABC. 10 кг ABC 315 лири. 10 кг ABC 315 лири. Персил. Колко килограма? 10 килограма. 380 лири. Я да видиме там. Персил, само че по-малки килограми. 7 килограма, 230 лири. Добре, оферта? Оферта. Аз бих ви замал малко опаковка и след това с някаква друга играчка. Я да хората да минават, да не пречиме. Това, фамилия, 220 лири. Колко броя това? 40 броя. 40 броя, това качественото туалетна хартия. Приятели, 40 броя, 220 лири, значи 11 лева там някъде излиза 40 броя хартия за туалетната помощение. София, тежката категория, знаете, приятели, София, 235. Okay, тено, към 13 лева. Тено, цената 170 лири. Малко по-изгодна оферта. ABC има по-малко упаковка. Ариел, 325 лири. Колко килограма? 7 килограма. Турсил, 265, да, колко килограма това? 8 килограма, машалла. Палеца да не забравим, приятели. Тука, вернел. Това умокотител ли е? Колко литра това? Машалла, 5 литра, 155 лири. Продължаваме. Майло. Майло, 160 лири майло. Ние скоро ви замахме от майло и сме доволни. 32 броя майло. Я да видиме тука, Юмош. Асперокс, жълтата сила 70 лири, сината сила 75 лири. Ей тези капсулите, които виждаме 23 броя, 350 лири. Продължаваме. Омо. Колко пара? 160 лири омото. Приятели, приятелки. Снимаме и друга седмица, друг магазин ще снимаме, да сравнявате вие. Откъдето искате, оттам пазарувайте. ABC 75 лири. Юмош, пред малко казахме цената 93 лири. Доместо са 43 лири. 43 лири. Доместо са, там имаше оферта с подарък нещо, с гъба.
Най-много това обичам аз. Това качпара, доместос, двете заедно. И кили доместос, сюнгер да качпара, бла? Къде? Къде цената? Къде цената? Аман, кардашим, кюр Денислав, 90 лири. Значи с гъбите по-изгодно. 4 лева 50 стотинки. Порчус, виниш, 195 лири. Продължаваме от тази страна. От тук най-много какво питат хората? Мила Желебова питат за биоблас, биоксин. Биоблас. А, тук е дала верата, приятели. Тук 139 пише и тук 139 пише. Ви вземайте тогава. Това с подарка. Кач пара 100 лири. 5 лева. 5 лева, 5 лева, пантен. 75 лири. Оп, продължаваме. Юмош. Ето тези, не знам дали ги ползвате. Аз да покажа цените, приятели. 82 лири. А на Ривола 25 лири. Да, ма по-малко като... Да, Юмош малко по-известна марка и по-качествена. Ето тези, ароматизатора за туалетната помещение. Ще издържам да не изпълнявам думата, която започва с К, която завършва с Ф. И даже на средата има Е и Н. 60 лири, приятели, двете заедно. Я да продължаваме. Дав сапуна, приятели. Сега по-изгодно излиза. 30 лири, 5 стотинки, лев и 50. Дав, който много обичам аз. Естествено, тук на Дав течен сапун има 78 лири. Зад тебе какво има? Пирили. Има ли това с студената вода? Много хора питат за студената вода. Май този модел няма. Порчус. Е това с алоя вера. 35 лири. Ще блищят чините, приятели. Да не ви таковат на очите. Фейри! Ти вкъщи какво ползваш? Фейри или финиш или пирил? Финиш. 330 лири. Колко таблетки има? 72 броя. Тука. Колко е това? 84 таблетки. 84, 84, 50 таблетки, 270, 84, 480 лири. Ето, от това не беше доволна моята прекрасна жена, 250 лири. Първо пробваме. Ние всичките пробваме. Но накрая, Фейри Агата спечели войната. На финиш цената каква е в сравнение с това на прилото? А, 75 лири разлика има. Да. Да, финиш. И това ще ползваме. И това ще пробваме. Приятели, приятелки, какво има тука? А, турбичка за хладилник. Тези 4 ви вземай, 3 плащай. Да. Колко качпара е? 7,50. А? 7,50. А, не, чакай, грешка. 31 лири. 31 лири. 35. Лев и 50. Лев и така. Песел, без да покаже, няма как да мине, знаете, приятели. А, Б, В, Г, Д, Р, голям, Р, малък и кратко и омега 3. Всичките витамини са вътре, приятели. 35 лири. А това не съм пробвала аз. Ние ядеме това и това. И това ще пробваме. 35 лири. Това с зехтин, 30 лири. Продължаваме с масло. С масло. 94 лири Özgürlü тереяк 250 грама. Има и кашар, кашкавал 215 лири. Ердоган магазин. Я да видя, от тези сладкиши, кои бяха известните? Кестените. Ето, с кестените, да. Качпара 50 лири, точно за подарък за комшия. Аз скоро бях в Одрин, донеси ви подарък. Може да дадете като подарък. Сега, лабнето 38,90. Вече различни сортове има. А, това с какво е? О, машалла. И различно това виждам. 38,90 с люто. Хайде бъде нам. Обикновеното, приятели, 38,90, да знаете. Я да видя това. 160 лири. Чичи сиреното, приятели, 500 грама. Айсют. Я. Мастини, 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 мастини. Започват от 150 лири и 200 лири. Продължават. Яйчицата, цената, как кач парабла? Яйчицата, цената на малката опаковка? 55 лири. 55 лири. Всичките са... Джунджурики. Така, ето. Известното е това. Много интересен вкус има. Заслужава се да пробвате, приятели. 84 лири. Продължаваме с къде? С нутелла. 85 лири. 85 лири. Хоп, къде е? Ето. 80 лири ергюл конфитюра. Колко грама това? Машалла. 1 килограм. 1 килограм. Цяла зима може да се яде това.
Макарони, приятели, 18,50. 18 лири анкарата. И тук вече булгур, 30 лири, 1 кг. И ципно има и от другата страна, ще видиме. Боб, сибиля аблата, 85 лири. Червена леща, 47 лири. Кетчуп, майонеза, оферта. Ето тук, двете заедно. 100 лири. Има и за 82 лири. Пънар. Има и за 150. Ей, машалла. Аптамил, цената, приятели. Актуална цена за Аптамил. 619 лири. Колко грама това? 800 грама. Я да видим. Силипи. Ние сега в момента ползваме... 168 бройки. Да? 430 лири. 430 лири. Ага. Ние сега в момента ползваме Мофикс. 250 лири. 108 брой, номер 3. Ние ползваме в момента номер 4. Има и номер 6, приятели. Силипи малко по-изгодно излиза. Тези, които ползват тази марка, които имат малки дечица и казват, че са много доволни и от тази марка. 150 лири. Малко бройка ли има утре? Колко броя има? Бройки пак зависи от... Да, кой номер? Номер 4, 48 броя. Кач пара? 150 пара. Продължаваме, приятели, приятелки. Тук, оп, с какво? С кисели краставички. Кач пара? 50 лири. Има някой магазин, наистина много скъпо продават, затова гледайте видеята да се информирате. Даже има един магазин с О започва. Е, това беше там 85 лири, тук е 50 лири. И има и още един магазин с Б започва. Там 93 лири беше това. Значи зависи. Свободен пазар. 37 лири кисе, това туршията. Тон, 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 дарденен тон. 90 лири. Колко броя имам в това? Трички. Ама... известната марка Дарденел Тон. Да, и това е много, да, много са вкусни. Да. Един обед може да се направи с това. За двама де. Ето. В момента правим от тези буркани. 50 лири. Ето. Кюзлен миш. Машалла. 50 лири. Ама ние вземаме на килограм от пазара 20 лири, 15 лири. Къщи правим. Якобс! Няма. Днес кафе голд. Сега. Кафето в Турция рязко става много по-скъпо. Да знаете, това е 315 лири. От време на време на промоция пускат. Чайкур, кач пара, 99 пара. Захарта, 1 кг, 44 лири. Но захарта, когато е ципно, малко по-изгодно излиза. 3 кг, 130 лири. Продължаваме. Това халвата, 87 лири. Скоро пробвахме това. Интересен вкус има, заслужава да пробвате веднъж, ама това е с халвата тахан. Много вкусно, приятели, приятелки. Халвата много полезна за здравето, да знаете. Ей, от теб ни ще научаваме, ние знаем, да ни слабим, но ти кънък. Това газирана вода се води. Кача пара 39 лири. Ето, 6 броя. Кънък, една от най-качествените марки, приятели, приятелки. Сега, какво остана? Остана да показваме олиото и брашното и отново ще минем перилните препарати. Тук кори за баница, виждаш ли? Кори за баница. Кори за баница. Които стават и за баница. И за баклава. И за баница, и за баклава. Ето ципните, приятели, приятелки. Барбуня. На български как е барбуня? 115 лири. Барбуня. Това какво е? Ето. О, много таблата. 95 лири. Ципно, сега има на тези червени леща на килограм 40 лири. Орис 75 лири има, 65 лири има. Има и за 25 лири. Вече, вие ще разберете кое по такова искате. Я да видим брашното и олиото. Сина на гата. Сюке. 5 кг. 5 кг 130 лири. Супер. Сина на гата 5 кг няма. Е това. Мама много обича това. 5 кг 100 лири. Е това. Наистина, вкусно е. Качествено е. Куми ли? Я да виждаме зехтина. Защо е толкова скъп в Турция? Не знам. Има такава туба на пазара 650 лири, ама не е тази марка. Друга марка. Той не е зехтин, приятели. Това си е зехтин. Оригиналният зехтин цената върви горе-долу така. 5 литра 1575 лири. Да знаете, когато ви замете. Я да видим. Питаха за 1 литър цена. Ако е качествен,
425 лири. Да. Аз съм виждала и по-скъпа цена. Да. Ма зависи. Този зехтина има много сортове, приятели, приятелки. Хубавите, качествените зехтина на килограм горе-долу 400 лири вървят. Бирия, колко литра това? 5 литра, 280 лири. Тук, сега, какво остана да показваме? Олин. 200... Емин Агата 225 лири. 290 лири, ето тази тубичка на Олин 5 литра. Значи Олин също е местна марка. Да, фабриката е в Одрин. Точно срещу Башкент мебели, Олин фабриката. Може да видите, може да посещавате, ама не може да пазарувате. И това си е информация. Доктор Оеткер. Колко лева излиза това? 21 лира? 5, лев и 10, айде. И 20. Лев и 20, да кажем. После да не бидете, че сме казали грешно. Colgate. За вашите зъби, за вашето здраве, приятели. Colgate 19.95, 31 и с четка, сигнал 95. Сигнал малко по-висок стандарт. Ето тези четирите четки за зъби, колко? 90 лири. О, машала. Листерин. Ти ползваш такова? Ползвам. Аз не съм много доволен. Нито един от марките. Явно зъбите ми се по специфичен начин. 165 лири. Това тубата, приятели. Боя за главата. Боя за косата. Да, 91 лири. Палете. На мен ще ми отива най-много. Мисля, че това. Не, на мен ще ми отива. Не, това е по-огнено. А, качи парите, 91. Е, добре, да, това за къдравите коси ли? Тук аз, сложа да бъдеш. Аз нямам къдрава коса, аз имам дълго. Аз... Така, чуплива имаш, твоята е чуплива. Ай, джанем друг път, чуплива ми е косата, би кардашем. Ти пък ти. Значи, уши, клички за уши, 12.50. Това също ползват приятели в Турция, 45 лири за мъжете. Фа, 68 лири. Хоп, от тук друго, какво остана? Duracell батериите, 35 лири. Стопки ще малко да показваме и се връщаме. Бирата, приятели, Ефес, 60 лири. Оман Кардаш, много скъпо, 3 лева. Естествено, има други бири, алкохоли. Има хора, които специално идват, вземат бири, навръщане пият. Ама къде пият, не знам. Спират някъде, пият, почиват и продължават. Нали, изтрезняват хората по пътя. Ама много хора виждам от комшите, които идват, вземат... Викам, скъпо бе, 3 лева ефес. Ама тук е вкус по-различен, по-качествен, викат. Да. Така ли? Докато дойда до България, не знам, що се променя вкуса. Както да е. Албени, това много обичам аз, 11 лири. Такива абур-джубур, все още никой не ме информира как се казва абур-джубур на български. Абур-джубур видео ще направим, когато казвате, приятели, правилно, карамил и тези много ми харесват, 15 лири. Чококрем 9.50. Я да видя какво е това. Зелена леща 82 лири на килограм. Боб, чатър чутур, приятели, 120 лири. А, машалла. Ти куру фасоле ял ли се? Куру фасоле на еснаф локанта трябва да ядеш. Където спират тировете. Не е за жените много, ама много вкусно правят. Може да е от 3 дена куру фасолието, но много вкусно става и следващия ден вече патур-кютюр насякъде. Приятели, приятелки, тук какво сега? Бисколета искам да покажа. Тези са много интересни. 25 лири. Джин 41 лири. Продължава с белите. Мила Джелебова. Мири Алексиева също, като започвам да снимам, тя се паникьосва и тя прави били. Качпара! Стой, опа, 150 чайчето, това беше 90. 95, мисля, че от другата страна, която показахме. Етибър, петибър. Ето, 72 лири, приятели, приятелки, които виждаме. Е, тези, каква е разликата, че са стъклени, затова ли са малко скъпи? 70 лири. 3 лева е кюсюр. Ето тук Димес, аз обичам с вишна и водка, малко Red Bull. Вече алкохол не пия. 32 лири. Приятели, приятелки. Ето тези качпара са 210 лири по на раблата. Машалла. Мастини да искате, приятели. Турция, насякъде мастини. Този път няма да забравя. Ето, много хора питат за тези. Джан 5
И за Просейф 360 лири. Колко броя има вътре? 30 броя има. Размер L, размер X-Large 420 лири. Да знаете, има и такива X-Large 30 броя. Тук 510. Чакай, тук. Значи сорта ли различно? Заради бройките цената е различна. Аха, това е Растабези, това е MG Килиото. Различно е. О, Денис. Кадаюв Агата! 400 грама 50 лири. Я да видим какво забравяме тук. Най-продаваното, най-купуваното нещо. И чим сиренето. Оп! Качпара 149,50. Няма как да забравяме. И чимчето тук, приятели, приятелки. Отиваме пак перените препарати. Какво беше там? И след това изгасваме камерата. Далин беше друго. 105 лири, 5 лева Далин шампуан на Атлас и Денисчето. И пек също за дамите 45 лири. Пантен показваме. Елидор самостоятелно 67, ако не ползвате това авантаж пакета, приятели, приятелки. Каква беше тук играта? ABC 8 кг качпара 245 лири. Оп! Перос, също много ви вземат. 10 кг перос, 280 лири, да знаете. Ариел, 10 кг, 375 лири. Преди година това... пак някъде бях виждала точно на същия Ариел такава цена. Да, я се шашнах. Тогава трябва да направим рез за Ариел. 10 кг, 375 лири. Колко лева излиза, ако не е сложно да смятаме? 18,50! А, бе, джане, моята математика. Аз съм Писагор. Аз съм Писагор направо, приятели. 10 кг ABC 315 лири, но аз бих ви замал Ariel 10 кг 375 лири, приятели, приятелки. Я да видим тук малкото бройка не сме показали. Sleepy 25 лири за бебешките. А това е на друга елде. Не, това е на 63 на голямата опаковка цената. А това 25 лири. А това LD 18,50. Ривола парфюмите аз съм пробвал, не съм много такова. Ама цената, да кажем, приятели, 60 лири. Много бързо изчезват. И тези не съм пробвал, ще пробвам. Я да кажем, Юмош наистина много изгодна сметка излиза, приятели, приятелки. Я това Ariel 490. Не знам дали купуват. Капсулите също показваме 350 лири. А, кое не съм показвал? А? Естествено, салчата. Тамек 39 лири. Приятели, има тюртамек 39,95. Има грах. Грах 5 кг. 143 лири. Вой, машалла. Приятели, приятелки. Да, там някъде. Приятели, кое остана? Да покажа. Ето, отивам. Ето това забравя. Тахан. 120 лири. Не, това голямото. Ето малкото. Ето и малкото. Приятели. По 70-75 лири излиза. Приятели, приятели. Сутринта не знам дали ядете. Така, малко от това, малко от това. Малкичко повече от това, малкичко по-малко от това. По-малко от това, повече от това. Ясно ли стана? Ясно. Да. Малко... Една лъжичка, две лъжички. Така е по-лесно. Сутринта много по-лесно. Пекмес Тахан преди зимата да се двигате метаболизма, приятели, за да пътувате по-силно към Одрин. Оман кърдашим. 20, 21, 22, адски много промоции има. Перебашки ме бери, също колешката е в Кайк магазина. Аз ще съм на новия магазин, може да посещавате. Ердоган магазин, хранителни стоки. Актуални цени гледахме. Тези опаковки много ли са, много газарско изглеждат. Балабан за ден 80 лири, баклава 400 грама. И аз съм китаец. Добър ден. Палеца нагоре да се абонираме канала, приятели. Долу коментарите ще фиксирам кое. Локацията и новото видео за промоциите, който 20, 21 и 22, който ще днеска гледате. Утре може да идете. Чао!